Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегоречи, добре дошли в обзорното предаване на Горбет ТV, Студио Хикс. Хади Ваким, пускай кафенцето и дай да видим какво става из добрата стара Германия. А тук да ти кажа, стават доста опасни неща. Какво става, Горбетчо? Ще ти разкажа една история от вторник миналата седмица. Мястото на действието е централната ЖП гара на град Есен. Та случаят е следният. 29 годишен сириец отива в полицейския участък на ЖП гарата. Знаеш, по ЖП гарите на големите градове има полицейски участъци. Там, където си седят 5-6 на полицаи. Та нашият сириец отива в полицейския участък и прави нещо, което трудно може да се надмине по дързост и наглост. Влиза в участъка и казва: "Господа полицаи, върнете ми ножа, който конфискувахте миналата седмица." Този човек се е разкарвал пак около ЖП гарата с нож. Та полицаите тогава са му я конфискували и сега идва да си го вземе. Полицаите казват: "Братчет, няма да стане, тръгвай се." Обаче нашият човек не се спира. Той започва да ругае полицаите, да хвърля кошчета напред-назад и да буйства. След което полицаите му казват: "Тръгвай си с добро или ще приложим сила." Нашият още повече поудява. Полицаите се опитват да го задържат, нашият се съпротивлява и ранява двама от полицаите. Та след това какъв е резултатът от тази свада? Двама полицаи са ранени, нашият го прибират за час-два. Нашият го прибират за час-два в полицейския участък на ЖП гарата, разпитват го, попълват доклада и го пускат. Поживо, по-здраво, хадиваки. Та такива неща се случват из Германията. А онзи ден, преди 2-3 дена, една млада жена, която чака влака, беше бутната на релсите. Таман когато идва влака. И тя беше прегазена. Сега, това не са единични случаи. За миналата година, 2025, насилията по ЖП гарите са се увеличили с около 10%. Насилието, извършвано срещу полицаи, са се увеличили с 15%. И лошото е, че то не е само по ЖП гарите, ами из цяла Германия. Из улици, училища и така нататък. На къде върви Германия? Какви мерки взимат по този въпрос политиците? Според мен никакви. Те си стоят безучастни, докато немските улици и ЖП гари се превръщат в гета. Не само в гета, ами и в опасни гета. Това е резултатът от провалената им политика, която аз критикувам от години насам. А някои пишат в коментарите: "Стига си плюл по страната, която те храни." Когато видиш една нередност, да критикуваш, не значи, че я плюеш. Критикуваш я, белким се подобри нещо. Разбираш? Това, което се случва, просто е резултат от неконтролираната имиграция, която имаше в Германия. Милиони и милиони прииждаха и никой нищо не правеше. А след такива действия, това, което прави полицията и съда, да просто праща едно много добро послание към другите. Вижте, аз нападнах полицаи, раних двама, а след час ме освободиха. Какво могат да ми направят? Прав е човека, нищо. Или пък не искат. Просто немските политици обичат такива. Обичат точно такива престъпници, които се разкарват из ЖП гарите или улиците с ножове. Колкото са по-дръзки и нагли, немците още повече ги обичат. Виж, да ти кажа, на такива им издават най-лесно немско гражданство. Този аркада, ще ти кажа, след няколко месеца ще си вземе немският паспорт. Ако не си го е взел до сега, в едно друго видео ти разказвах за това как един таджикистанец нападна тук полицейският участък в нашият град. Човека се барикадира вътре с нож и трябваше да дойдат спецчастите. Та и тогава го оговаряха към 5-6 часа. Едва ми излезе човека. Такива неща се случват из целия свят. Но действията, които след това предприемаш ти, пращат едно послание. Не само послание, ами едно опустошително послание към хората. И към нормалните хора, към обществеността и към такива, които ще се опитат да го имитират. Просто се пазете както можете. Това е посланието към обикновените хора. А към другите е следното: и да нападнеш полицай си трет, нищо няма да ти се случи. Как го приемаш ти, пиши в коментарите. Живи, здрави и до нови срещи!